Здравейте! Днес времето ще остане облачно и звалежи главно в южната част от страната. Дъждовете обаче вече ще са по-слаби и на по-малко места. В крайните северни райони след обед дори и слънцето ще успее да се покаже. В цялата страна ще духа хладен северо-источен вятър, като в източна България неговата скорост ще достига до 70-80 км в час и за това за няколко области тук е в сила жълткот за опасно време. Именно вятъра ще задържа температурите ниски, като максималните днес ще са от 13 в токите западни полета до 20-22 градуса по поречето на река Дунав. По Черноморието денят започна с облаци и слаби дъждове по южното крайбрежие. След обед валежите ще спрът. Температурата на въздуха е около 16-17 градуса, а на морската вода малко по-ниска. В плейните ще се задържи облачно, мъгливо и студено. На много места ще превалява дъжд, а в районите над 2000 метра валежите ще са от сняг. Вятра ще е умерен и студен. От северо температурите на 1500 метра ще са около 5 градуса. Градуса, а повърховете ще са отрицателни. Между времено Европа е разделена на две части по отношение на времето. В Испания и Португалия вече мислят за летния сезон, като там температурите са около 30 градуса. В Русия през тази седмица е необичайно студено и на много места вали сняг. В събота времето у нас ще бъде слънчево и без валежи. Дневните температури ще достигат 22-23 градуса. От неделя обаче атмосферата в страната отново ще стане нестабилна. Ще се заоблачи и след обед на много места ще превали и прегърми. Увеличава се риска от градушки, от локални наводнения. Температурите ще се задържат около 20 градуса. Такова време ни очаква. Останете с нас. Хубав ден!